Телевизия Запад първа излезе с информация за спиране на ражданията в общинската болница в Дупница. Това предизвика вълна от коментари в социалните мрежи. За намерението на прокуриста за промените в отделението, една част от местната власт разбраха именно от регионалните медии. Това показа липсата на достатъчна комуникация между болнично ръководство и местна власт. Новината тръгнала от Телевизия Запад за намеренията за спиране на ражданията предизвика спешна среща между общински съветници, общинско и болнично ръководство. През сградата на общината се събраха протестиращи, здравни работници, загрижени за съдбата на акушеро-гинекологичното отделение в болницата. Те също потвърдиха за първоначалното намерение на прокуриста, за което Телевизия Запад първа ви информира. Ние сме от родилно отделение, да, и се подкрепяме. Тук сте на централния площад, вътре същевременно тече среща. Разбрахме, че вече проблемът е решен с ражданията. Стигна ли това до вас? Ще видиме. Аз точно нищо не знам, ще видиме, ще разбереме какво става. А вие всъщност кога разбрахте, че се закрива, т.е. се спират ражданията в родилно отделение? Еми, прокуристката миналия понеделник ни събира, имахме събрание в болницата и ни казаха, че ще закрива отделението, родилно отделение, само остава сектора и гинекологичните. Раждания няма да има повече. Няма да има, да. Какви бяха мотивите на прокуристката тогава? Еми, да се направи икономия на болница, да се закрие родилно отделение, за да имало пари, да не сме на загуба. Това е. Заявявам смело и отговорно, че никога на никой не съм казвал, нито съм взимала решение, че АГ отделение или ражданията, или част от каквато и да било дейност от това отделение ще бъдат закрити. Срещата в залата на Общински съвет Дупница между болнично общинско ръководство и общински съветници остана закрита за медиите. След като дебатите на висок тон в залата приключиха, накрая виновни излязоха медиите. Оказва се, че в река Бистрица има кит и вече всички във България знаят, че от Дупница има кит. Какво имам предвид? Преекспонирана тема, която изобщо, ама по никакъв начин, с документ, поет дали от прокуриста, дали от принципала, няма такива намерения. Просто изговорено в пространството и след това излишно, да. Изборна година, два вида избори има, нормално е някой да търси политически дивиденти. Проблем имаше. Проблема беше, оказа се, не финансов, не от някакво друго естество, а кадрови проблем. Изпълняващия управител на дружеството, на болницата, прокуристка Мария Иванова, ни съобщи, че е намерила решение и намерила е кой да оглави отделението, намерила е и други кадри, които липсваха в отделението, така че отделението ще продължи да работи без сътресения. Ражданията в Дупница ще продължат в общинската болница. Като друг проблем, който мога да изтъкна, който беше и се надявам за в бъдеще да не продължава, нарушения диалог между ръководството на общината и общинската болница. Надявам се това да ни е за урок и от тук нататък да провеждаме по-често срещи. Принципала първо да научава за някакви сътресения, т.е. общинските съветници първи да разбират за някакви сътресения, които има в дружеството, в общинската болница. Днешната пресконференция е финала на класически тип медийна дезинформация. Местните медии, включително и националните медии, попаднаха в капана на класическа интрига политическа, създадена от някакви местни тъмни сайтове, в която уверено скочи БСП. Раздуха се, разиграха страховете на хората, съвсем безсмислени, съвсем глупави, но нали, това оставям на самите популисти, на самите политици, щом смятат, че така трябва да се случват изборите, щом това ще се случва сега в кампанията, очевидно така ще бъде. За сметка, за съжаление, пострада имиджа на цялата общинска болница и на целия общински съвет. Факт е обаче, че след намесата на телевизия Запад повдигнала въпроса, се стигна до положителни новини за персонала в отделението и обществеността в региона. В противен случай можеше да се стигне до нещо необратимо.